ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם מלך,
השם מלאן, השם נמלון לעולם ועד. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Яхве Рафа, Елохим Шадай, Ире Адонай ще се прояви. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Господи, ти ще се проявиш. Всички ние заставаме пред лицето на невъзможността. Но точно това е момента, когато Бог започва да работи. Когато твоята сила свърши, започва Неговото благоволение. Когато дойде съмнение за това кой си ти, Той идва със сила и казва: аз съм този, който казва, че съм.
аз съм Яхве. Когато болестта дойде в живота ти, тогава Бог застава и казва: аз съм Рафа, твоят изцелител. Този, който не познава невъзможни диагнози, този, който ще те изцели. Никога не забрави, че Той е създателен на всичко, което виждаш. Той е този, който ти е подарил всеки дъх, всеки момент. Той е Елохим. Той е всемогъщ и необятен. Няма началства и власти, които да застанат против Неговата всемогъща ръка. Той е Ел Шадай, всемогъщия. Ире! Този, който ще промисли за всеки момент в животът ми. Този, който е видял болката ми. Този, който е видял и радостта ми. Този, който ще се смили над живота ми. Този, който ме е познал още преди създаването на световете. Необятният, великолепният, достойният. Този, който принадлежи цялата слава и почет. Нашият Бог, Адонай. Нека всички да издигнем ръце и да го хвалим с цялото си сърце, с цялата си душа. Той е, който казва, че прояви, Рафа ще се прояви, ще се прояви. Яхве ще се прояви, Ире ще се прояви, Рафа ще се прояви, ще се прояви. Аз ще кажа слава на Господа за това, че виждаме плода на нашите молитви. Много се молихме за малката Диана. Тя не беше добре, но виждаме как Бог се прослави в живота й. Непрестанно се молихме, непрестанно просихме от Господа. Вярваме, че Господ е жив и Той чува нашите молитви всякога и винаги. И очите ни виждат плода на нашите молитви. Тя е в дома си. Благодарим на Господа за това. Аз искам само да прочета няколко стиха за прослава на Бог, на Неговото достоверно име. Псалом 127:3 казва: ето наследството от Господа са децата и наградата е плодът на отровата на всяка една майка, която ражда. Ние благодарим на Бога за това, че това е благословение, което виждат очите ни, тогава когато Бог благослови отровата на жената. Тя ражда благословение. И децата са символ на радост, символ на благословение в живота ни и само можем да се радваме. Остава да благодарим на Бога и да се радваме. Нека Бог да ни благослови. Числа 6 глава 24 стих до 26 казва: Господ да те благослови и да те опази, Господ да осияе с лицето си на тебе и да ти покаже милост, Господ да издигне лицето си на тебе и да ти даде мир. Ние желаем Диана, докато кретне и расте, да расте под Божията милост, под Божията ръка, никога да не се разболява. Знам, че тогава, когато ние проверяваме децата си в ръцете на Бога, Бог се грижи за тях. Бог им дава ръст, Бог ги благославя и Бог ги пази, докато те устареят, докато имат живот на земята. Затова благодарим на Бога за малката Диана, за това, че тя е една радост за това семейство, една радост също и за нас. Нали, ние бяхме участници в проблемите на този дом, но ето виж, радостта на Господа дойде от живота на този дом. Благодарим на Господа. Сега ще се молиме и ще предоставим Диана в ръцете на Бога. Хайде, нека да се молим. Татко Небесни, издигаме Диана пред Тебе. Първо сме Ти благодарни за това, че Ти си Бог, който си благословил Диана до това положение тогава, когато се сещаме
в кое положение се намираше, Господи, но Ти си Бог, който си е благословил, дал си и килограми, дал си, Господи, отново здраве. Благодарим Ти, Господи Боже, за това, че Ти си Бог, който се грижи за нас. Защото, Господи, тогава, когато поверяваме всичко в ръцете Ти, Ти си Бог, който не ни отчаиваш, а Ти си Бог, който ни радваш, защото в Тебе е радостта. Аз се моля, Господи, за малката Диана, предоставям я пред Тебе и в ръцете Ти. Господи, аз се моля пред Тебе, нека Твоите ангели, нека Твоята сила, нека Твоята закрила всякога и винаги да бъде с нея през всичките дни на живота и, Татко. Помазвам Те, Диана, в името на Отца, Сина и Святи Дух. Помазвам Те да бъдеш благословена, помазвам Те да бъдеш здрава, помазвам Те да бъдеш жена. Жена да растеш и да станеш жена за Господа. Да проповядваш Божието Слово, да разказваш за славата на Господа. Пророкувам върху живота Ти да дойде радост, веселие през всичките дни на живота Ти. Господи, знам, че Ти си я благословил вече. Аз Те моля това благословение да придружава Диана също и семейството, Господи. Моля Те също и за майката, Господи Боже. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Святи Дух. Нека духът на Господа да бъде върху Теб и нека съзнанието Ти, нека умът Ти, нека сърцето Ти да бъде сърце на майка, сърце, който обича Бог, сърце, който обича и уважава всички в този дом. В името на Исус, благославям Те, нека да почива Божият мир върху Тебе като майка и Бог да Те даде сила да се грижи за малките Диана. Господи, ние вярваме, че Диана е благословена от Тебе, защото, Господи, Ти си извикал в съществувание и тя живее поради Теб. Цялата слава даваме на Тебе и всички казваме Амин. Благодарим на Бога за това, че можем да бъдем участници на това благословение. Наистина, трудности имаше, проблеми имаше, но виждаме как Бог изля радостта си в този дом. Благодарим и в сърце и душа. Аз благодаря на Бога за това семейство, че повярваха заради нея, прекрачиха молитвения дом заради нея и тя е призована от Бога, просена, за да хвалим нашия живот. Благодаря му за всичко, че отговаря за нашите молитви. Той е достоен да му цялата слава, радостта пълно да стане в този дом. Проклята за принцесата, пристигна в България от дъщеря ми Ивана, гръмната гримна и тези дрехи, да е жива и здрава с цялото си семейство. И искаме да й кажем, че много я обичаме. И още подаръци има за принцесата, очакваме да пристигнат. От бабата Ваня от село Мокрен, тези ританки, това костюмчи, чорапите и това също да е жива и здрава, ще уважи онуката ми и семейството ми, да е жива и здрава, Бог да я благослови. Кирил и Овчо, Радостин също да са живи и здрави, те са изели подаръци, обаче не можаха да пристигнат в България, тя ще си ги получи по-късно в България. Да са живи и здрави. Дай да кажем свидетелството. Искам да кажа на Бога колко много съм благодарна на Него. Тя се е родила на 6 месеца. Нямаше килограм и премина и операция. Когато аз загубях надежда, тогава Бог дойде. Тогава ми даде вяра. И като излязах вънка, следно човек нещо ми е казал, защо погуби вяра. Тя ще живее. Когато тя премина операцията, и аз разбрах, че Бог е допуснал. Бог отвори небе за нея. През цялото време силата на Бога беше върху нея. Благодаря на Бога за това,
чудно дете, че Бог й даде живот да живее. Бог я избра, още като беше в утробата на майка си. И Бог ми даде днес най-радостния ден да я живее с цялото си семейство и да я видим и да я вземем в ръцете си. А Симеон беше от първа до края с нея. На прегледи водеше майката. Когато се роди, той беше най-добрият преводач на онуката ми и на снаха ми. Той почти цели нощи стоеше по болниците. Той много добър беше към нас, милостив и преводач. Също и аз като се разболях, също беше и на мен преводач. Той беше до мене плътно. Той за онуката ми и за мене. И благодаря му много, че показа такава милост към семейството ми. Беше много добър преводач. Когато и да му звъня, той беше готов. Той напускаше училище. Той напускаше работа. Той се качваше и тръгваше. Също съм благодарна и на дядо му. Нямам просто как да му се благодаря. Когато звънях ми и по път да имаше много важна работа, той напускаше и тръгваше в Хановер, като бяха я преместили за операцията. Той тръгваше, той думата нашата никога не е направил на две. Той е много добър човек, но се моля на Бог, Бог да го благослови изобилие. И днес, като днес, той беше с нас. Ето с него го изписахме. Също и Симеон, той беше детски лекар. Той се изкара дори днес с лекарите да я отпише, защото той я гледаше нашата принцеса вътре и каза: не, аз ще я отпиша. И му позволиха. И благодаря му много. Благодаря ти, Симеоне. Къде ми, като ни помогна много. Бог да помогне и на вас. Също на те се живи здрави цялото семейство. Изобилно благословение да имате. Да ме радва. Да расте като принцеса наистина, защото тя много скъпа им се доли. Много пари модерни я струшиха, здрава да бъде. Бог да ги благослови. Бъди много хубаво си му, Баба. Бог да ви я благослови, да сте живи и здрави, да расте в Божия път и да разказва за вас. Баба, ела, ти мама да ги Айде, Богу. Бъди много красиво ти. Айде. Като искаш я взимаш. Това е от баба ми едно костюмче и дава 20 евро. Аз съм Лиличката, ето 25 и той дарихме на принцесата, да ви жива и здрава. Нека винаги Бог да бъде с нея и нейния дом, нейното семейство, да расте с Божиите ръце. На годинката пъти ще купуваме на нашата принцеса. Айде, вземи мама една снимка си направи. Нека ми си направи една снимка. Не, матраша. Можеш, аз ще я правя. Няма да се плашите. Тя стари се пила. Ай, ето го. Не, краката да се снима. Ай, тя мама. Да, ти лана съм пиле. Дергана, ела и ти стой при кака си, ела. Бързо, бързо, че плаче, мамо. Айде, бързо. Айде, киле. Айде. Хайде, дай я вече, на майката дай, мамата ти излезе за него.
Не, аз бях напред, да. Скромни подаръчета от мене. Да е жива и здрава на мама и на тати. А кама ти хубави, че няма за какво да се притесня. Не, аз си казах. Че гледай се малко. Не раздем така. Ама мъжката идва, мъжката. Внимание, внимание. Мама, я гидиш, мама. Мама, я гидиш. А, че ли ме по... Нели? Нели? Дела кака ли Бъде! Чакай, бабо, чакай да я вземи. Чакай, той беби, тъс принцеса му, бабо. Тъс принцеса. Въпа. Чакай да те направим принцеса. Ти си принцеса. Ела, бабо, ела. Тъй. Айде, бабо, гледай. Айде. От преводача той костюмчи, мама и тати и 50 евро. Да е жив и здрав. Бог да го благославя. Хайде, мам, да се снимам. Как съм взет? Ще вземеш ли? Трябва да кажи първо Мануил даде 20 евро. Мануил, моя комшия, даде с жена си 20 евро да са живи и здрави, няма ги, тръгнаха за България. Сега тази тълта, както е сладка толкова много, така да ви бъде и живота сладък. Ало, че... Сладка ли тортата? Сладка. Айде! Там баци. Значи по-збуд сладко бе. Това е от нас. И от нас за нашата малка принцеса. Кошарата, количката, гърнето, коритото, от мене и от дядото. И изписването. Ало. Цялото ми семейство нека бъде благословено. Амин. That's right, sing in the Spirit, all over the room.
живо и здраво, бебето на майка си, баща си да ги радва много. Снимка ще има ли? Само да искаш. Давай, фото тук върху мен. Нормално. Малко беби. Живо и здраво. Почивай, мамо, почивай седачка на бебите. Хайде. Не мой да изкарвам те, ама. Хубаво, хайде. На бебенски. Каката дай ми дава. Още малко и на нея ще изсъдам. Да, отиваме и да туда. Да, ще изпълним. Много ли? Има ли? Няма, дай и сега вече да